Така, сега ще си поговорим за графика и рендеринг. И по-точно ще видим какво представлява пайплайна на OpenGL и как от нашите данни като позиции, зададени в нашата програма, се появява нашето крайно изображение. Така, за целта ще започнем. Първо ще обясним всъщност какво представлява едно изображение. Това е двуизмерна матрица от пиксели, което значи, че всяка частичка от нашето изображение е съставена от пиксел. Това е най-малката единица, съставяща изображението. Като естествено говорим за изображение на нашия монитор, на телевизор, на такива въобще дигитални устройства. Пиксел произлиза от Picture Element и общо взето той е съставен от три стойности: червено, зелено и синьо. Нали, в повечето, мисля, че в почти всички монитори. И това е за пикселите и има естествено определен цвят. Сега, каква е целта на графичното API? Ами, целта му е да разбере в какъв цвят, в кой пиксел да сложи. Това е най-общо формулираната цел. Като вече се прилагат различни ефекти, нали, светлина трябва да се вземе предвид, сенки и такива неща. И какво представлява рендеринга? Ами това е процесът, с който се конвертира този 3D свят, който обособяваме с нашите параметри в нашата програма, в двуизмерно изображение, което в крайна сметка виждаме на нашия монитор. Така. И за да обясним рендеринга, първо трябва да разберем какво представляват обектите в него. Нали, в нашата игра или в нашата анимация, въобще нашето нещо. Всеки обект е черупка. Какво значи това? Че като разрежем, ако имаме някакъв инструмент, с който разрязваме обекти в нашата игра, че като разрежем нашия герой, да кажем, ние ще видим вътре празно пространство. Нали? Няма да има нищо вътре. Така. Това е съставено естествено, защото няма никаква нужда да виждаме какво има отвътре, нали? Няма да правим някакви дисекции и такива неща. Също всеки обект е съставен от триъгълници. Защо триъгълници? Ами защото всеки един триъгълник е в една отделна равнина. Няма триъгълници, които да са в различни равнини. Така, също така, обекта геометрия, модел, меш са синоними на обект и с еднакво значение общо взето. Нали, това означава синоними. Така, както и да е. Следващото нещо, което трябва да се вземе предвид в рендеринга, е как ще протече самия процес, по какъв начин. OpenGL работи по метода наречен растеризация. И какво представлява този метод? Ами, той е обособен с един пайплайн, който структурира неговите етапи. И от началото на пайплайна влизат триъгълници, а от края му излизат изображения. Като също така трябва да кажем, че се работи само върху един триъгълник, не върху няколко едновременно. И чак когато единият триъгълник завърши обработката си, чак когато нашата видеокарта, да кажем, завърши обработката върху този триъгълник, чак тогава може да продължи с обработката на следващия триъгълник. Също така е важен реда, по който постъпват триъгълниците. И какво е един триъгълник? Ами той е дефиниран от три върха, които представляват вектори, и това е общо за триъгълник. Така. Какво представлява този пайплайн? Ами най-общо е съставен от 5 стъпки. Първата е Clip Space трансформацията, втората е Window трансформацията, третата е Scan Conversion и четвъртата и петата са Fragment Processing и Writing. Тук е даден един много простен пример, като в началото влизат върховете на нашите триъгълници, после тези върхове се съединяват, след това триъгълника ни се запълва с пиксели и накрая получаваме крайното изображение.
Така, почвам от Clip Space трансформацията. Какво е тя? В нея конвертираме нашите върхове на триъгълника в координати на сцената, която ще видим. Като триъгълниците извън тази сцена се отрязват и ако случайно някой триъгълник е наполовина в сцената, той се разделя на по-малки триъгълничета до тогава, докато не може някаква част от него да се отдели и да остане в сцената. Също така Clip Space трансформацията не представя крайното изображение на триъгълниците, ами тя един вид просто ги нанася върху видимата част от нашето изображение, без да прилага никакви изменения върху тези върхове. Така, Window трансформацията, тя конвертира Clip Space координатите в координати на прозореца, като прозореца е дефиниран от нас, нали, това, на мястото, в което ще се развива нашата игра. В Window трансформацията все още не работим на ниво пиксели, така че можем да имаме точност до много голяма точност. И също така дълбочината е между 0 и 1, като 0 представя най-близката видима част, а 1 най-далечната и всичко извън този диапазон се отрязва и не се вижда. Нали, не се рисува по-точно. Scan Conversion е вече конвертирането на нашия триъгълник в пиксели, като триъгълника, формата му се нанася върху пикселите и има една част от пиксел, която се нарича Sample. Тя представлява, така да се каже, центъра на пиксела и ако този Sample е вътре в триъгълника, значи пиксела може да дефинира част от триъгълника и следователно този пиксел ще се отцвети. Какво получаваме в крайна сметка? Груба форма на нашия триъгълник, която вече ще се нарисува в крайното изображение. Така, след това идва фрагмент процесинга, като при него се задават стойностите на всеки фрагмент, като фрагмент е тази част от пиксел, който влиза в триъгълника. Взима всеки фрагмент и му задава една или повече цветови стойности и дълбочина. И следващата фаза, след като имаме някакви цветови стойности и дълбочина, е Fragment Writing. Фактически това е фазата, където се записват нашите фрагменти на крайното изображение и също така те не просто се записват, ами се комбинират техните характеристики, нали, цветът, дълбочина с другите цветове на сцената. Да кажем, ако имаме някакъв транспарент обект, някаква светлина и такива неща. Сега малко за цветовете, какво представляват те, всъщност как са представени в OpenGL и въобще в графичното програмиране. Те са серии от числа, като всяка серия отговаря на интензитет. И ако имаме формата RGB, R ще представлява серията от числа за червено, G ще представлява серията от числа за зелено и B ще представлява серията от числа за синьо. Също така имаме и SMUC, цветовата гама, която се използва главно от принтерите и разни други такива устройства. И другото, което е тази серия е между 0 и 1 в повечето случаи, като може да варира и от 0 до 255, но това е зависимост от имплементацията. Последното нещо, което ще кажем, са шейдерите, които шейдери за какво се използват? Всъщност те са една програма, като всяка нормална програма. В повечето случаи приличат на езика си и те се изпълняват върху видеокартата или въобще върху нещо, което рендва нашето изображение. Те са част от операцията по рендеринг. Фактически те се изпълняват на определен етап от Graphics Pipeline, който обсъждахме преди малко. И тези етапи се наричат Shader Stages и в определени етапи имаме
най-голяма ефективност и производителност на тези шейдери. Естествено, понеже върват върху видеокартата, има някои ограничения, които не са валидни за процесорите, но те не са чак толкова голям проблем. И това беше общо взето за Graphics Pipeline. Сега след малко ще си поговорим за това как е структурирано OpenGL. И това ще привършим с уроците за днес.